Привет! Погледнах документа, който си ми изпратила за обратна връзка. Първо искам да те поздравя за рекламите. Като цяло ми харесват. Има фокус върху книжката, стрелка, която сочи към нея и текст, който е добър. А и това, което виждам от видеята, които си ми дала, е, че има много висок CTR, чакай някъде. Ето, 2.67, а това е на AC-та, а общо на кампанията CTR-ът е 1.80, което е доста добре. Вкарала си 117 човека на лендинг страницата. Ето. Една секунда. Така. Да, ето тук пише 117 човека си вкарала на лендинг страницата. Имаш 3 поръчки. Виждам, че ти си отбелязала, че поръчките са 2. Най-вероятно едната не ти е потвърдена по телефона. Сега виждам, че цената на продукта ти е 4 евро, за която придобиваш. Обаче после продаваш за 9,60. От 4 евро до 9,60 сигурно не изпълняваш условието. По-скоро трябва да продаваш на 11-12, нещо такова. Тоест регулярната цена да ти е примерно 14 и да е намалена на 11 или на 12. Защото така няма да ти излезе сметката със сигурност на 9,60, а щом така не се продава, ми е малко под въпрос дали да продължаваш с продукта. Като цяло лендинг страницата ти е окей, ако искаш може да я направиш по новия начин, който ви показах, т.е. да има само едно заглавие и едно подзаглавие, за да може всичко да се събере на една страница, защото виж тук, нали, как часовника заема голямото пространство, което е на мобилно. Нарочно съм го отворил само на мобилно да го гледам. И реално се вижда заглавието, обаче после нямаме снимката и подзаглавието, което е важно, нали? Тествай да смениш само банера. Сега ти си дала в Clarity какво се случва, обаче си го дала за десктоп версия. Аз искам мобилната версия да виждам. Някъде в Clarity пише ето тук горе. Ето тук има десктоп, таблет или мобилна версия. Искам да отбележиш мобилна версия. Десктоп версията се вижда само 9 човека, че са били на страницата. Не ни върши работа. За мобилна според мен ще са поне 50-60 записа. Щом 117 човека са минали. Ако не достигат хора до чекаута, направо преработи цялата. Ако искаш да продължиш все пак с този продукт, нали? Направо преработи цялата лендинг страница по новия начин, който ви показах. Ако обаче достигат хора до чекаута и въпреки това не купуват, искам да смениш само банера тук с новия, който съм ви показал и да махнеш часовника въобще. Това цялото поле да го махнеш, за да може да видим какво ще се случи. Като цяло часовника можеш да го сложиш ето тук. След като изпишеш промоцията, тук може да има часовник. Другото, което искам да промениш е в чекаута вече, защото чекаут ти в момента не изглежда окей. Първо, това ви го казах, искам там където е чекаут да е бяло поле. Бялото поле дава доверие, защото да си попълвам данните на нещо с зелен фон. Нали, инче като за сайта ти е окей, много добре изглежда. Обаче искам там, където си попълвам името и фамилията да е бял фон. Белия фон дава малко повече доверие на клиента. Искам да махнеш ето това. Показвал съм как се прави това нещо. Искам да го махнеш +1. И искам тук да сложиш снимка на продукта. Също така бутона трябва да го направиш в този цвят, както са ти всичките бутони на сайта. Не е сложно, всичко това го показах как се прави по време на обучението, разделил съм го после на видеа, така че можеш да видиш всичко как се прави. Сега това не съм показал как се маха, но съм го показал много пъти, даже мисля, че има отделно видео в ресурси. Виж, погледни. Ако имаш някакви проблеми специално с това, дръсни ми на съобщение в Discord, ще ти направя едно бързо видео, то се прави буквално за 30 секунди.
Общо взето нямам какво да ти кажа. Страницата съм я гледал вече, на мен ми е окей, като текстове, като съдържание. Нали, не е супер фрапиращо нещо да кажеш да има за голяма промяна, за голямо подобрение. Да, някои неща могат да се подобрят, да, някои неща могат да се сменят. Нали, винаги може да тестваме различни неща, обаче при тази цена, при така направена лендинг страница, ако хората достигат до тук, защото в момента не можем да видим, нали, реално си ми показала от 9 page view-та, ако е на мобилно със сигурност ще има повече, обаче ако хората достигат до чекаута, 30% от хората поне достигат до чекаута и са купили само, и са избрали да купят само 3, в последствие потвърдените са 2, би трябвало да не е наред самия продукт и просто хората да не го искат. Ако хората не достигат до чекаута, гледаш Clarity. Сега ще пусна твоето видео, за да ти кажа какво да гледаш. Пускаш си го тук и виждаш къде отпадат хора. Като скролваш надолу, тук виж на мобилно. Сега от 9 човека не можем да съдим, обаче тук ти отпадат 50 човека, което 50%, което означава, че банера е добре да се смени, но пак ти казвам, това са 9 човека, не можеш да съдиш. Тук се запазват, виж 55% са след банера и те се запазват най-вероятно до най-долу. Виж тук останаха 33%. Но да, пак ти казвам, от 9 page view-та не можем да кажем със сигурност. Значи това, което ни интересува е до самия чекаут. Ти не знам дали скролваш до там. Да, скролваш. По принцип пише, че остават някакви хора до тук, но все пак виж как е. Това е. Успех!